Здравейте, казвам се Владимир Петков и днес ще разгледаме един от топ продукти за професионалната кухня, а именно фритюрника Metro Professional с капацитет 8 литра и мощност 3250 вата. Мощността от 3250 вата означава, че може да пържим много по-бързо, по-голяма продукция за по-кратко време. Така клиентите могат да обслужват повече поръчки за по-малко време, т.е. да са по-продуктивни. Капацитетът на резервоара е 8 литра с ясни маркировки за минимално и максимално количество, а уредът има и студена зона за защита на мазината. Това е важно, защото помага за по-дълъг живот на мазината и намалява разходите за подмяна. Включен е и кран за лесно източване на олиото, което е много удобна функция, която пести време и прави почистването много по-бързо и по-лесно. Това е голямо предимство за клиентите, които търсят улеснение в ежедневната поддръжка. Температурният диапазон е до 190 градуса, което отговаря на европейските стандарти за безопасност на храната. А времето за повторно загряване от 130 до 180 градуса е само 3 минути. Това гарантира постоянна и контролирана температура за равномерно пържене без загуби на време. Фритюрникът има механично регулиране на температурата, а корпусът е от неръждаема стомана. Тези характеристики гарантират лесна експлоатация и здравина, която отговаря на изискванията на професионалната кухня. С този фритюрник не само картофите стават перфектни, а и пилешките филенца. Равномерно изпържени и сочни, благодарение на постоянната температура. Бързина и голям капацитет. 800 грама пържени картофи може да направим за около 5 минути. Обслужване и поддръжка благодарение на кранчето и студената зона. Здравина и безопасност. Неръждаема стомана и пластмасови дръжки. Разумна употреба на мазината и повишена продуктивност. Тези фактори правят този уред изключително атрактивен за всички видове ресторанти.